Ядосам се, защото хората не познават националните символи. Затова си как няма се ядосам. Сега се ядосам. Аз и това. Сега ще се ядосам. TV7 вярно с оригинала. Национални символи. Какво мислиш за Ян Бибиян? Турчина. Чел ли си Бибиян, паша на луната? Какво мислиш за Ян Бибиян? Турчина. Дано с герба да са по-запознати. идеален нашия герб. Какво има на него? Не съм го гледал, честно казвам. Не съм го гледал. Герб, това защо не го знам. Какви животинчета има на българския герб? Конника, който са воювали. Когато са воювали с коне. Левови. Колко броя? 2 от двете страни. Един майче беше. Сега. Коне или левови? Маймуни! Какво друго да има? Дойде ред и на знамето. Нашето знаме е идеално знаме. Те са 3 вида. Бяло, зелено и червено. Бялото символизира свобода. Червеното символизира свобода. И зеленото и то. И зеленото, да. Зеленото си е зелено. Зелено си е. Бялото, за какво беше? Забравих, не мога да се отговоря. Рълта кръв. На нашите победители. Патриотите. Чакай малко. На кого? На Василевски, Кръвта на Васил Левски. Ботев, на тия наши Ученик. И турските спецслужби го настрелиха. Ян Бибиян го уби. Ученик. То друго какво остана на маскарена? Химна. Химна, вижте сега, знам от кого е, ама не мога в момента, извръзнах и не мога да си спомня. Много хубав човек е. Хубавият човек се казва Цветан Радославов. Българския химн е много хубав. Я го запейте. Тай сега да е. Гордост. Как беше? Това ние го знаем, ема. Сега и е малко замръзнала устата, че не мога да пеем. Да, мила родино, седня роден край. Твоята младост няма край. Да, ние го знаем, ема. Вие го знаете, ама това май не е нашия химн. Да, мила родино, седня роден край. Твоята младост няма край. А сега химна на дългите крака. Яна и Зана! Защото ние, българите, трябва да се държиме един за друг.